Već сме на диагонал. Лицевка. Какво е важно? Борда ни е перпендикулярен. После, виж как натискам тук на кората на автомата. Лекичко, лекичко и малко изнасям и тежестта назад. После веднага се коригирам и заставам по средата. Ето. Сега, ако искам да спра, трябва да приплъзна от задния крак. Ето така. Няма друг начин на спиране. Айде, опитам. Отвори рамото, за да тръгнеш надолу. Отвори го, завърти рамото, предното рамо. Така, с рамената само контролираш. Браво! Супер! Много добър контрол. Ай сега отвори още рамото, за да тръгнеш надолу. Така, браво! Добре, още искам по-дълги диагонали.